Здравейте всички! Как сте? Днеска съм в малко такъв странен формат, защото снимам телефона. Исках да ви покажа подаръците, които съм получила за рождения ми ден. И ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Днеска реших да споделя с вас подаръци, които съм получила за рождения ми ден. И ще започнем с това. Получих два червила от моите приятелки, един от Флормар в цвят Нюд Тофи и втория от Radiant в цвят 06. Цветовете са много красиви според мен и ще ми отидат много. Още един подарък, който съм получила от моята приятелка е малко портмоне. Аз вече го ползвам, просто така тук я сложих. Натурална кожа, много удобен за такива малки чантички. Идеален просто. От Деметра съм получила бижута, която в момента е на мен. И също обици и колие. От една друга моя приятелка съм получила така палетка с сенки от Maybelline. Видях тая палетка как изглежда на моята съквартиранка и много ми харесваше и моята приятелка знаеше, че аз исках и тя ми подарила. Също тя ми подарила такава маска от L'Oreal. Не съм я пробвала, но много ми харесва, че тук пише Glow Mask, значи ще сияе. Няма търпение да я пробвам и ще ви разкажа как ще ми харесва или не. Също моя приятелка ми подарила такава книга «Мисли като жена, действа като жена», защото всяка жена може да бъде успешен бранд. Не съм и четала, много ясно. А още и когато ще прочетеш, ще ви разкажа как дали ми харесва или не. Сигурно ще ми харесва, защото такива книги съм обичам и ще ви им дам. От кампания NutriVite получих такава маска с Argan Oil, с арганово масло или олио, не знам как е. Го нарича. Супер маска, пробвах преди и много се радвам, че я получих отново. Супер, много съм доволна, нямам търпение пак да ползвам. И от Collier BG, невероятен подарък аз получих просто, не знам как да ги отворя сега. Вижте каква красота. Невероятен комплект обици и колие. И те са ми изпратили такава много красива картичка с поздравления, която много ми впечатли. И наистина много, много всичко красиво, просто упаковка, самата бижута, просто невероятно. Тук са ми цветя. Тук са ми още цветя. Още. И още цветя. Това беше всичко. Надявам се, че ви харесва. Надявам се, че по този начин ще имате някакви идеи предвид какво да подарите на вашите приятелки или познати и така нататък. И да, благодаря много за всички тези хора, които ми пожелаха много, много хубави неща за рождения ми ден. Даже не очаквах да получа толкова много неща и всички поздравления са толкова страхотни, че просто съм без думи. И да, много, много, много ви благодаря, че сте с мен, за вашата подкрепа и ще се видим скоро!